няма шанс. Опа! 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 Децо! Нали го катваше? Деско! Не, той виде, че... Дай да последно да покажеш и кой на след. Какво не е показвал? Той след... Да си дам моите книга да видиш какво става. Чай да... Показвал. А? Как се пада? А, трънка. Тук леко ти как стилва. Аре, бе, дали си... Тук да свири надолу. Виж, тя продължи надолу. Да, не можа да се... Сега го свири. Така добре. Край върна, Край. Не трябва да се връщаме. Върнеш ли така? То не трябва, ама то... Отдолу с една инерция вече тук мога да го върнеш, ама... А дето има гума? Тъмън така да За втори път, да, за втори път. За втори път. Случайно. Искрен, някой ми каза, че ковала с въже, бе. Не, баща му дали издърпак. Че тък му исках да му кажа разни Те двама трибули. са само. Чай видим Филип какво ще направи, аз съм му дал малко инструкция. Те бяха 150 лева. Него е тук, бе. Колко сте останали? Ей, чакай, чакай! Ей, къде е трактора? Пъте? Кой е това? Шматко, пана! Това се разглоби, бе. Това се разглоби. Това бета рейсинг ли? Не. Ма кой беше Кой е това? това, бе? Позиора от Дуеренци.